Веднага сега отиваме при Яна Чинкова, която ще ни каже какво ще е времето днес, както и през цялата втора половина на месец август. Включваме на живо от центъра на София, от Борисовата градина. Яна, здравей, добро утро! Добро утро, Диди! Днешният ден започна с повече облаци над източната половина от страната и слънце в останалата част от страната. Днес ще е слънчево през деня, повече облаци ще има след обед над планините и при вечер над североизточна България, където не е изключено за кратко да превали. Максималните температури отново ще са доста високи, от 32 до 38 градуса. Дали времето ще е подходящо за море през втората половина на август, вижте в следващия репортаж. Август тази година започна с интензивни валежи и причини едно от най-тежките наводнения в нашата страна, като потопи целия район около град Мизия. Постепенно времето се стабилизира и тази седмица е истинско лято с много слънце и без дъждове. Температурите достигнаха типично летните стойности от 33 до 38 градуса. В събота и в неделя от северозапад със слаб до умерен вятър ще прониква по-хладен въздух. Слънцето ще се показва между облаците, но на места ще има и превалявания и прегръмявания. В събота по-съществени валежи се очакват над планинските райони, а в неделя над Рило-Родопската област и в източна България. Температурите ще се понижават и максималните ще са от 24 до 30 градуса. През повечето дни на следващата седмица отново над страната ще преобладава слънчево време. Постепенно ще се затопли и към четвъртък-петък максималните стойности ще са между 32 и 37 градуса. На 24 и 25 ще захладнее с няколко градуса. Тогава ще превали и прегреми. От 26 до 30 ще бъде слънчево и топло, а ново захлаждане с валежи се очаква в самия край на месеца. Както видяхте, през втората половина на месеца ще има повече слънчеви дни и по-малко валежи. А както знаете, и днес е голяма Богородица и според народната метеорология, ако на днешния ден вали, то следващата година ще бъде плодородна. Малко след 9 отново ще се включим от най-популярната детска площадка, за да видим как майките предпазват децата си от горещините. Благодарим ти, Яна Чинкова, на живо от София с последна информация за времето както днес, така и през следващите 2 седмици до края на месец август, ако планирате лятната си отпуска да се случи тогава.